Здравейте! Днес ще говорим за практикуването на умението за използване на ChatGPT. Искам да акцентирам върху това, че ChatGPT не е просто инструмент, който ще ви помогне да изпълнявате поръчки, а той може да ви помогне и във всяка сфера на живота ви. Може би не във всяка, но ще ви помогне в огромен брой задачи, които той може да реши. Това е важно, защото когато преминете към следващите уроци, в които ще изучавате получаването на услуги и заявки към тях, да не копирате безразсъдно промптове, за да получите като цяло добър резултат. Важното е да мислите по-задълбочено, да се стремите да станете конструктори на собствените си заявки, да разбирате как се формира една заявка, какви команди вече сме обсъдили с вас и колко много възможности съществуват, за да се развивате постоянно и да опитвате нещо ново. Една от основните грешки, които хората правят, когато започват да използват ChatGPT, е, че гледат на него като на обикновен робот, който просто изпълнява нареждания. Те го използват само за да генерира текст или да дава отговори на конкретни въпроси, без да се замислят за по-големите му възможности. Но ако се вгледате по-внимателно и опитате да разберете как работи, ще видите, че той може да бъде вашата тайна сила в различни ситуации. Представете си, например, че искате да научите нещо ново. Може би нов език, ново хоби или дори ново професионално умение. Вместо да търсите безкрайни часове в интернет, можете просто да попитате ChatGPT. Едно от големите предимства на този инструмент е, че той не просто ви дава отговор, а го прави по начин, който ви помага да разберете и усвоите новата информация. Нека в този урок да разгледаме следните заявки. Да започнем с първата. Рецепта за приготвяне на супа фобо. Ако не знаете какво е супа фобо, това е традиционно виетнамско ястие. Това, което искам да кажа с тази заявка е, че понякога вместо да търсите рецепти в Google, просто попитайте ChatGPT. Тренирайте се да му задавате въпроси, на които той може да даде добър отговор. Нека да направим това. Копираме и поставяме в чата. Enter и чакаме. Супа фобо е популярно виетнамско ястие, подправки, всичко, ето ви цялата тази рецепта. Инструкции за приготвяне. Ето той ни дава пълна стъпка по стъпка рецепта за приготвяне на супа фобо. Това не е просто резултат, а един градивен елемент, една тухла в фундамента на вашето разбиране за това какво може ChatGPT. А съответно трябва да го използвате максимално. Например, ако искате да научите нещо ново, независимо дали е английски, нов спорт, да повишите компютърната си грамотност или да се научите на ново умение, трябва да използваме следващият промпт. Съставете подробен план как напълно начинаещ може да научи английски език от нулата. Копираме го и го поставяме в чата. Използваме нов чат. И ние получаваме подробен план за начинаещ, който иска да научи английски език. Можете да опитате да поговорите с него. Опитайте да разберете как във вашата конкретна ситуация можете да постигнете това, което ви подхожда. Не се колебайте да задавате въпроси. Ето, виждате, той ни даде подробен план за това как начинаеш да научи английски от нулата. А може да го запитате и по друг начин. Да го помолите той да ви даде конкретни думи, с които е препоръчително да започнете да учите език или да започне да учи някой начинаещ. Можете да го попитате кои са времената в английски език и какви са основните правила при тяхното използване. Можете да поискате от него, например, той едновременно да превежда текста, а вие, ако това ви е удобно, да се обучавате в този момент. Възможностите са безкрайни, безгранични. Това е моят съвет. Непременно използвайте тези възможности. Тоест, ако искате да изучите нещо ново, използвайте ChatGPT. А сега да преминем към следващият. Помогни ми
да съставя идеалното CV. Задавай ми уточняващи въпроси, докато не получиш достатъчно информация. Копираме. Поставяме, разбира се, отново в нов чат. И тук стигаме до това, че го молим да ни помогне и му казваме: задавай ми уточняващи въпроси, докато не получиш достатъчно информация. Както виждате, той ни даде списък с въпроси. Ако му отговорите на всеки въпрос, той сам ще състави вашето CV и няма да бъде нужно да седите с часове и да мислите как да напишете това CV. Или пък ако трябва да съставите комерциално предложение, не бива да се чудите как да го оформите. Той ще ви помогне и за това. Подобна е ситуацията и когато имаме малки задачи, като търсене на емотикони. Нека да видим. Например, напиши 10 емотикона, които подхождат за думата учене. Нека да видим какво ще стане. Копираме и отиваме отново в нов чат. Отиваме в нов чат, защото ChatGPT може да се обърка, когато му даваш различни теми в един и същи чат. Винаги започвайте с нова тема на нов чат. Поставяме Enter и чакаме резултата. Резултат. Разбира се, ето 10 емотикона, които подхождат на думата учене. Съответно, можете да попитате ChatGPT и той ще ви предложи подходящи емотикони за определени думи и фрази. Можете дори да му изпратите цял текст и да го помолите: постави емотиконите в началото на всеки абзац. Той ще ви помогне и с това. Така че всяка малка задача, свързана с текста, също се изпълнява с помощта на ChatGPT. Разбира се, когато става въпрос за правни въпроси, свързани с закона, административното право и така нататък, за такива въпроси е по-добре да не разчитате изцяло на ChatGPT, защото той допуска грешки. Трябва да запомните, ChatGPT допуска грешки. Но за някои базови неща, за които можете да получите съвети, решаване на проблеми, подсказки, за всичко това може да ви даде основни съвети и насоки. Нека да го попитаме. Представи си, че ти си финансов консултант, който може да ми каже как да подобря финансовото си положение. Задавай ми уточняващи въпроси, докато не получиш достатъчно информация за отговор. Копираме и отново в нов чат. Поставяме Enter. Както виждате, той започна да ни дава списък с въпроси, на които трябва да отговорим. Той ще прегледа и анализира вашата конкретна ситуация и ще ви даде подробно описание и персонализирани съвети за решението на вашия проблем. Ако допуснем, че вие сте в някаква тежка ситуация, например, ако имате дългове, също можете да поговорите, да се посъветвате с него и да получите персонални съвети и препоръки. Възможно е препоръките и съветите, които ще получите, да не променят вашия живот кардинално, но като цяло те няма да бъдат по-лоши от тези, които ще ви даде някой финансов консултант, който ще ви вземе пари за услугата. Нека си припомним какво научихме днес. В този урок научихме практикуването на умението за използване на ChatGPT. За да затвърдите наученото в този урок, предлагам ви да изпълните следната задача. Тук имаме 5 промпта. Аз няма да ви ги дам като текст в описанието под видеото. Аз искам вие да ви доизмените тези промптове. Ако ви е тежко и не ви идва нищо различно на ум, можете да си ги препишете и след това да се упражните с тях. Но непременно, моля, използвайте всеки промпт и практикувайте умението си, за да общувате с ChatGPT, защото това е най-важното за вас. По-нататък в курса вие ще получите много готови заявки, които просто да попълните с данни и те всичко ще правят за вас. Но аз ви препоръчвам да се стараете да станете инженери на своите заявки. Само така ще постигнете истински напредък. Споделете вашия опит и впечатления в коментарите под видеото. Така ще можете да обменяте опит и да се учите един от друг. Ако това видео ви е било полезно, не забравяйте да се абонирате за моя канал и да натиснете камбанката за известия за нови уроци. За тези от вас, които предпочитат да четат, имам статия, която обяснява същите стъпки и концепции. Можете да намерите линк към статията в описанието на видеото.
Споделете видеото и статията с приятели, които също искат да научат повече за ChatGPT. Благодаря ви, че бяхте с мен. Ще се видим в следващия урок.